Здравейте, едно ново видео, където днеска ще играем на Medal Sandbox част 2. И ще тусим самолети. И да не забравяйте, ако ви хареса това видео клипче, пуснете лайк бутона и се абонирайте с камбанката. Нека започваме. Сега ще избера някой самолет. Например, ето и този. Да. Малко тя си по-нагоре. Но нека аз да го задвиса, защото колкото знам не може да е лети. Тръпи се. Дори пилота е нищо му няма. Дори на пилота му нищо му няма. Но наистина нищо му няма. Ами пилота е нищо му няма. Тейцът успя да оцелее. Само малко го боли къка и не може да ходи, ама нищо. Нека сега да избера някой друг самолет. Да видим кой да бъде. Ето и този. Тейце. Нека да го пробваме. Мале, то тръгна назад. Мале, не. Да го спомня. Как се пуска? Би трябвало тук. Да. Тръгна. Нека аз да... Отколкото знам не са този много. Трудно са този. Нека аз да го спася. Добре, тук се огънах го. Да, тук се. Доста се тръпи, нека друг да взема напълно ето и този. Нека го пусна. Къде е? Ето. Ето тук се пуска. Нека да я назабавя накрая, защото това не ги забива. Ето на бърз забива малко. И за това. Ето. Така че по-добре на забавен края. Стоне ли ти? Мале! Това не го очаква. Двигателя фъкна. Мале. Определено. Фъкна. Добре, нека примерно кой самолет да вземаме. Ето и тук има се един як самолет. Ето. Така. Да. Нека го пуснем и да видим дали ще излети. Ще се подготвя и една стена. Нека сложа стена. Мале! Не трябва да се май там. Трябва да се ето и тук. Мале. Вече е по-вцупен самолета. Нека отново да сложим. Мале. Тук да сложим да. Нека... тук сложа. Мале. Нека отново сложа. Отново да сложа. И отново да сложа. И отново да сложа. Мале. Нека тук да сложа. Двигателът вече
Май иска да си тръгва. Мале. Чупи се доста. Доста се чупи. Нека да вземем друг самолет. Да вземем друг самолет. Ето и този, например. Нека го пуснем. Ето и тук май се пуска си. Да. Той тук се пуска си и май има си някъде. Ей, тук е едно копче. Да. Ето и тая ръчка. Оттам има... Там се пуска двигателя. Да. Вече пускат. Тя само да излети. Нека пусна бомбата. Мале. Супи се. Нека взема друг самолет. Например, но... Ето и този. Да. Нека го пробваме. Изглежда много интересен някак. Мале. Гъбна. Мале. Какво се случи? Некой, ето и този. Ние го пробвахме. Ето и този. Сме го пробвали. Ето. Сега да го включим. Някакъв самолет му остане направен. Нека пусна бомбата. Оле. Нека сме там. Да се втупи в него. Станам на 2 часа самолета. По-скоро е цялата час и половина, по-малко половина. Нека вземам друг самолет. Този какъв е? Нека го сложа. Мале. Малко да го включа това. Да включа. Тя да изпълни. Тръгна. Сега ще се бусна. Малко се втъпя, но не знам. Сега... Къде се бусти? Мале! Сега трябва да къде тук се бусти. Чупи се, да. Чупи се. Не много този път. Тук имам други самолети. Нека видим. Ето и този самолет. Опа.
И да го пустим сега. Ще пусна и да лети нагоре. И после се го изключа. Мале, двигателя си фъкна. Така. Мале, примерно пас. Стана настроено сирене. Нека вземем друг самолет. Ето и този. Този е военен. Защото има бомби. Мисля, че не лети, но... Блъсвам си думите назад. Лети. Но на ниско. Сега би трябвало да се разбие. Ето лети на високо. Но сега не би трябва да лети, а да се блъсне. Да, и да лети, но... Мале. Военен без така че... Бомба. Бомба. Еми хора, надявам се, че ви харесало видеоклипчето. Ако е така, пластете лайк бутона и се абонирайте с Хембанката. И ще направя някой ден друго видеоклипче на мен на Sandbox. И пишете в коментарите на какво искате да чупя, да изтеглям. Там пълно да чупим блокове, защото имам или сгради. Сгради. И се видим в следващото видео. Чао, чао!